За космическия градски транспорт на друга планета, какви ще бъдат или що ли го измислихте предварително милиардерите, какви ще бъдат, предвиждат след колко години? 10, 15, 20, добре де. Но се извинявам, кога ще го видят това нещо? Не е заради технологиите. Просто е трябва някой да вътразни, за да мога го направите, защото имате финансов ресурс. Така. Те много хора, като го приказват това нещо, защо, поради каква причина сте ги поканили с писмо? Защото вашите служители били артисти и изобщо не се интересували от други държави. Да станете по-голем. Защо? Съюз. Защо го казвам това нещо? Аз не съм ви писател, който ви пише книги, да четете, философ. Аз не съм ви нов, по принцип. Това е. Думата нов, знаете ли какво означава? Тъпче на психиката на човека, докато човека няма да прави това. Аз лично съм видял пред последните 7 години в България, ви 2, 3, 4 човека плюс мене правим това нещо за космически технологии, за говоренето за космически технологии. Ама по-мащабно нещо, което имат ресурс. Това е отделна тема. Това е друга област. Та държавата, като изнасят и нещо, ми да се събрали преди да се направят космическа свалка, бе. О! Отказвам, аз ще ви давам пари, ще ви пиша със стотинките идеи, ви да спасявате още 50 години и аз да ва чакам в България. Ами аз искам да летя да стана космонавт. Това е. Искам да живея на планета. И да скупя жилище. Какво да ви кажа? Какво значи, че няма място? После ще идите на друга планета. Как да няма ресурс? Важното е да няма инфлация. Това е. Стагнация и бедност. Това е. Какво лошо има? Моят път е космоса. Айде, да признаем се. А космическите бебета, ражданията, а българите...